И окей, хора, поредната Weekend League седмица приключи. Да видим какво ще спадне тази седмица. Право почваме с плеер пиковете. Добре. Тук поне се падна фодър. Прехизивам направо Едерстън. И ще дупликейт. Е пък 88. What? Нети, let's go! Това не го очаквах. Insane. За нети, човек. Точно си мислех, реално за десен бек изглежда некой знае какво, обаче за CDM лъжите не е толкова лошо. Окей. Беше неочаквано. След минала седмица как нищо не се падна, направо въобще тази седмица какво се случи обратно. Тук даже се пада информ. Леле тия пикове. Какво се случи? При това просто ще Pixel, не на Pixel Recovery. Да го взема. Да видим направо паковете. Сега ако тук се падне нещо... А това ще е пал Торес, окей. Rare Players пакове. Тук никога нищо не се пада. Качвам го на трансфер листа, другите пикселвам. Окей. И Ultimate пакета. Видим Левандовски, не, Вратар, честни, да. Окей, добре, пак е 86 са. Някакви са и тройки, дупликейти. Имаме Инкунку. Добре. Аз го скипнах малко и... Всъщност реално двоен локаут. Добре, има и Тиаго 84 rated. И да, имаме доста. Голдове, направих се някакъв коин да влезе. Добре, всъщност е окей, 284 и падна за занети лад. 88 рейт интересен. Тук реално не е хуя пак, да видим. От тук ако си падне нещо, Италия, вратар, какво е това бе? Донарума. Добре, дабл локаут. Другия е Модрич. 287. Окей, това е следна работа. Пак е окей. Те пак върват коинс. Добре, тази седмица наградите ни бяха лоши, между другото. Падна за нети, приочаквано. Ето го отбора на бързо да покажа. И апдейт съм направил, като цяло взех Ван Дайк и си много добър с Блан. Много стабилно комбо. Жут Салах му очуди и чоха доста по-добър. Обаче, не знам, някакси пробва го по крилото, пробва го страйкър. Страйкър секшен е по-добре, но пак някакси не ми харесват движенията. Но да, Сон, той беше другия страйкър, 4-4-2 ги играех. Той отляво, Салах от дясно страйкъри, да бият фитнеси. Цял Сон доста повече фитнеси би. И по крилата Жуал Педро и Рафаел Леате бях доста добре. И Тана Патри, може би най-доброто валю комбинация в средата. И Локър и Тео Ернандес, те си от супер много време. Цял падна се и Валверде, което също е уникално. Владим се някаква бор с него и за нети може. Съжаление ще помисля. Ама да, цял доста хубави награди бяха. Така че няма да я харесал и надявам се на вас да ви спомнят някакви неща. Чао!